следующий раз тебе дать время, да? Позволете ми да, да кажа няколко думи за нашата кампания. Ние, както знаете, сме много учредена политическа формация и за първи път ще участваме в местни избори. Това, което успяхме да свършим до сега, мисля, че е показателно. И както беше отбелязано на откриването на кампанията в София, че сме най-динамично развиващите се партия, това мисля, че важи за нашата област, тъй като ние на много места издигаме собствени кандидатури за кметове на общини, за кметове на населени места и във всички общини участваме с собствени листи. В голямата си част от участието ни в областта участваме самостоятелно, но успяхме и на някои места да намерим подхода за съвместно участие в местните избори. Искам да ви представя нашите кандидатури, кандидатите за кметове на общините. Нека да започнем с Мездра, госпожа Джебурска. Ние силно вярваме, ще подкрепиме, ще помагаме, силно вярваме, че там ще имаме наш мед. Искам да ви представя най-младия ни кандидат за кмет по община Бяла Слатина. Както виждате, залагаме на младите хора, на следващото поколение. Това е нашата идея. Възраждането става с младите хора. Да ви представя нашия кандидат за кмет в община Криводол, господин Орлов. За община Борован, Димитър Митев. Община Роман, там подкрепяме независим кандидат. И искам да ви кажа, че ние влизаме в тази кампания с голяма увереност, че ще имаме много добри резултати, тъй като нашата програма е насочена наистина към това, което е записано в програмата на нашата партия. Възраждане на икономиката, създаване на условия за инвестиции и развитие на всички свързани с това сектор. Що се отнася до праца, аз искам да ви представя някои от кандидатите за съветници и ще започна с доктор Юлия Кънчева. Искам да ви представя и една млада генерация, която много се радвам, че така се приобщиха към листите, имаха много голямо желание да участват в нашата кампания. Нека да започна с Гери. Познавате Гергана. Искам да ви представя младите хора в лицето на Любо, на Тецо Гусев. Няма да представим цялата листа, ще имате възможност да я видите. Така че аз пожелавам на всички колеги, на всички, които участват в тези избори, да имаме такъв успех, който ние се надяваме, с сигурни ще имаме. Що се отнася до Враца, искам да кажа, че ние твърдо залагаме и ще работиме за, както и е девиза на нашата листа, за просперираща икономика и достоен живот. Считаме, че общините като местна администрация трябва да започнат да обръщат много по-сериозно внимание на условията за инвестиции, за създаване на такива условия
И преди да създадем каквито и да се условия за външни инвестиции, трябва да направим всичко възможно да укрепим онези хора, онези бизнесмени, които години наред влагаха средства, много труд и поддържат работни места. Ние към тези хора имаме особено така чувство, особено внимание ще проявим, ще направим всичко възможно те да разширяват своя бизнес и по този начин да привличаме и чужди и външни инвеститори. Считаме, че развитието на икономиката може да реши всички останали проблеми, които съществуват като структура на едно общество. На всички ни е ясно, че това, което има в някои предизборни програми на другите партии, спазване на финансова дисциплина, на подобряване условията за обслужване на населението, мисля, че това е вменено в задълженията на общинските администрации и ние по тези въпроси нямаме никакви колебания да спазваме твърдо законите, финансовите и всички закони, които се предписват на държавата. Така че нашата основна цел ще бъде наистина възраждане на икономиката, привличане на нови инвестиции, нови инвеститори и задържане на младите хора в нашата община, в нашия регион. Добър ден и от мен, уважаеми госпожи и господа, драги приятели. Първо бих искал да се извиня за закъснението, но за съжаление програмата се прави така, че трябва да се телепортирам, ако искам да пристигна на време. Освен това, всяка среща си има своите въпроси, своята дискусия. Надявам се и тук да е така, без да ощетяваме Мездра, която следва в моята програма. Аз съм тук наистина, за да изразя моята на ръководството на АБВ подкрепа за издигнатите кандидатури за кметове на общините, за общински съветници, за кметове на населените места. Една листа, която без съмнение респектира, убедителна е. Аз се радвам, че в нея предстоят и имена, които са утвърдени, които са доказани като професионалисти, някои от тях и като управленци в политически, в граждански план, други млади, перспективни кадри. Това е АБВ с една сплав в най-добрия смисъл на думата на знанието и моженето, на младостта и опита. И това е една от надеждите ми, една от гаранциите, мога да кажа, за успеха на нашата партия. Аз вече имах възможността да го кажа и вчера на националното откриване, но да кажа тук пред вас, за тези, които не са били. АБВ има няколко много сериозни основания да претендира и да очаква добро, убедително представяне. Това е първо в много динамичния ръст на АБВ в организационно отношение. В това число и за регион Враца, мога да кажа, за общината в частност тук много интензивно. Членския ни състав се увеличава непрекъснато. Да не говорим за симпатизантите, за съмишлениците. Това е един добър показател, особено в годината, в която ние се структурирахме, все още без опит, без достатъчно умение на част от хората, но и годината, в която ние още не укрепнали идейно, организационно, се панахме с управлението на страната. Влязахме в правителството с всички рискове, които криеше този ангажимент, но рискове, които си струваха и които аз твърдя вече убедено, че се оправдаха. Няма да влизам детайли, но едва ли някой може да отрече, че участието на АБВ в управлението, правителство, парламента е успешно.
Никой не може да отрече, че Ивайло Калфин е най-добрият министър, че той е министър-реформатор, че той е министър социално ангажиран, независимо дали става дума за пенсионер или за млад човек, семейство или някаква общност в по-широк план. Така че Ивайло Калфин наистина е доказателство за това, че в АБВ има един добър, солиден управленски потенциал. И не е само Ивайло Калфин, понеже сме на територията на Врачански регион, мога да кажа, че Иван Аспарухов е също един добър пример, макар и на ниво заместник министър, макар и в друга сфера. Той показа управленска хватка, размах, какъвто е показал, разбира се, и преди това като кмет на община Мездра. Така че работата в правителството, работата на парламента, където много ангажирано работиха нашите народни представители и продължават да го правят, активната позиция на политическото ръководство по всички злободневни въпроси, които бяха обсъждани, като се започна от вътрешните реформи и се свърши с международните въпроси, отношения с Русия, на изтока, бежанци, тук на Балканите. АБВ показа, че наистина е зряла, солидна политическа сила, която е не просто незаобиколим фактор в българската политика, но и фактор на стабилизация, фактор на развитието на страната. И това е аргумент да искаме подобно представителство, участие в местната власт. Друг сериозен аргумент са, разбира се, и преди всичко бих казал, нашите кандидати. На много места ние издигаме кандидати, които могат, доказали се, че могат, които са уважавани авторитети в съответните общини и населени места. Това се отнася и в голяма степен тук за регион Враца. И аз съм сигурен, че хората ще оценят по достоинство това, което предлага АБВ на пазара. Тук във вашия регион доминират чисто партийните кандидатури. Това е голямо предизвикателство. Можем да кажем, че стремежа, опита да се справим сами изисква голяма отговорност. Това означава, че ние трябва да положим максимални усилия, за да утвърдим образа на АБВ, за да потвърдим и разширим присъствието си в чисто електорален план, защото нямаме право на отстъпление на по-нисък резултат от предишните избори. Но това е шанс да докажем, да развием образа, да разкрием повече идентичността на АБВ, да станем още по-познати по места. Надявам се тук при вас да не е, но аз все още година и кусор, откакто създадахме АБВ, като пътувам по страната, хората се ме познават все пак, но на много места продължават да казват, че ме уважават, ценят и ще гласуват за мен за БСП. Да, пак казвам, надявам се при вас да не е така. Надявам се АБВ да е достатъчно познато, утвърдено като марка в съзнанието на хората, независимо къде са те. Тук в областния център или в най-малката община Махала и така нататък. Това е важно, тъй като това е много важен елемент от усилията ни в хода на тази кампания. Това естествено не е достатъчно. Ние не участваме заради олимпийския принцип в тези избори. Ние се борим за това да стигнем балотаж. Този балотаж, дай Боже, да можем да се преборим, за да вземем местните места в общините, в които кандидатстваме. Аз съм се позовавал някога на моя скромен опит. 2001 година аз имах такава тактика. Втори на първия тур, първи на втория тур. Тогава обаче се случи така. Не се е случило случайно. Там отгоре се знаят работата. Още на първия тур аз бях първи, т.е. имах предина
пред опонента. Пожелавам го на всеки един от вас, кандидатите. Мога да кажа, че тук от това, което чух и прочетах, и листата за Враца е много солидна, респектираща и се надявам това да бъде листа, с която да излъчи, да позволи избирането на доста общински съветници, да имаме доминиращо влияние в общинския съвет и в най-лошия случай да сме необходимия, солидния, добрия балансьор. Сигурен съм, че и в другите общини ще бъде така. Ние сме тук като гарант, аз самия, за успеха. Ще даваме всичко от себе си да можем да постигнем добрия резултат, но сме и съм аз гарант и за едно бъдещо добро управление. Защото като сме част от това управление, макар и не е коалиционен партнер, от тесния смисъл на думата, но ние имаме добрия диалог с партията мандатоносител, по-малко с другите, може да разчита бъдещия кмет, общинските съветници, на подкрепа за всякакви добри инициативи за общините, в контактите с правителството, независимо за кое министерство става дума, независимо дали не става дума за някаква инициатива, което да върви по парламентарна линия, за всичко това, с което можем да бъдем полезни. Ние сме на среща. Пожелавам на добър час и успех в предстоящите нелеки избори. Готов съм да отговоря. Купуването и продаването на гласове е престъпление.